Ами, какво става, когато едно проклятие, платено с злато, не просто се проваля, ами се превръща в точно обратното? Днес ще надникнем в една наистина невероятна древна история, в която омразата, така да се каже, мистериозно се превръща в благословия. И това ни води право към централния въпрос, нали? Как изобщо е възможно едно проклятие, изречено с ясното намерение да навреди, да се преобърне на 180 градуса и да стане благословия? Добре, нека се потопим в тази супер напрегната ситуация. Представете си, от едната страна имаме един цар, който е, меко казано, обзет от паника, а от другата – един пророк, който е наед да реши проблема му, но не по обикновен начин. Ето тук виждаме същината на конфликта. Отляво е отчаяния план на цар Валак да прокълне Израел. Отдясно обаче е божественото ограничение на пророка Валаам, който, виждате ли, може да говори само това, което Бог му каже. Това си е класически сблъсък между човешката воля и една по-висша сила. Направо можем да чуем гласа на цар Валак, който е изпълнен със страх, с неотложност. Той вижда Израил като някаква огромна заплаха и е убеден, че едно свръхестествено проклятие е единственият му изход. А Валаам, той веднага поставя картите на масата. На практика казва, че думите му не са под негов контрол. Въпреки че наед, платен му е, за да свърши конкретна задача, той признава, че има една по-висша сила, която диктува какво ще излезе от устата му. И сега се пренасяме на върха на планината, където целият този план започва тотално да се разпада и, повярвайте ми, напрежението тук достига своя върх. Сцената е, изключително драматична. Представете си планински връх, 7 алтара, димящи си от жертвоприношения и един цар, който стои и просто чака. Чака да чуе думите на унищожението. Всички погледи са вперени в Валаам. Обаче тогава се случва немислимото. Вместо проклятие, от устата на Валаам излиза мощна благословие. Царят е в пълен шок. Думи на възхищение, думи за просперитет, а не за гибел. Разочарованието и яростта на Валак се почти осезаеми, нали? Целият му скъп план се проваля за пореден път. Представете си, за трети път той чува благословия вместо проклятие, което го довежда вече до ръба на отчаянието. И ето тук стигаме до решаващия момент. Моментът, който най-накрая се разкрива истинската сила, която стои зад всички тези събития. Завесата, така да се каже, се вдига и виждаме по-голямата картина. Защото, виждате ли, тук е основният обрат в разказа. Въпреки човешките намерения, въпреки страха на царя, наетия пророк, оказва се, че Бог е имал съвсем различен план. Ето го и кулминационният момент в цялата история. Това го казва толкова ясно. Проклятието не просто е било блокирано, то е било активно трансформирано. Една негативна сила е преобразена в позитивна. Невероятно. Добре де, но защо? Защо Бог би се намесил по толкова директен и категоричен начин? Този въпрос ни води право в сърцето на цялата история и всъщност разкрива мотивацията за това могъщо действие. И отговорът е, колкото прост, толкова и всеобхватен – любов. Намесата не е била заради някакви заслуги или сила. Било е просто защото Бог е обичал своя народ. Всичко е било акт на любов. Добре, и тогава какво е голямото послание, което остава от този древен разказ? Какво е това, което остава актуално и днес? Всъщност, цялата история може да се сведе до 3 ключови идеи. Първо, че Божията любов е по-силна от омразата и страха. Второ, че човешките намерения, дори тези на царете, просто не могат да спрат божествения план. И трето, че в крайна сметка благословията има последната дума. И така, тази история ни остава с един наистина провокативен въпрос, над който да помислим. В един свят, който е пълен с толкова много противоположни гласове и намерения, чия дума наистина има последната решаващата сила?